За добро или за зло, жените много рядко забравят как сте ги накарали да се почувстват. Да си знаете. Не защото са злопаметни. Не защото събират черни точки в някакъв невидим тефтер, а защото мозъкът помни емоцията по-силно от думите. Жената може да забрави рождения ден, който сте пропуснали. Може да забрави дребния спор. Може дори да прости изневяра. Но трудно забравя усещането да стои до вас и да се чувства нежелана. Да говори, а никой да не я чува. Да плаче, а човека до нея да се дразни, че плаче. Да се опитва да спаси връзката, докато вие се държите така, сякаш тя е проблема. Няма да забрави момента, в който се чувствала сама или нищожна. Няма да забрави как сте я погледнали, когато е търсила подкрепа. Няма да забрави дали сте я накарали да се чувства като най-важният човек на света или като досадно задължение. И най-тъпото е, че някои мъже после казват: ама това беше преди 5 години, защо още го помниш? Голяма работа, беше само една дума, беше само един момент. Даже не знам за какво се карахме тогава. Разбира се, че не знаете. За вас е бил вторник. Но за нея може да е било момента, в който нещо вътре в нея е започнало да се чупи. Защото някои моменти не се записват в паметта, записват се в самочувствието. И обратното е вярно. Жената помни и мъжа, който е накарал да се чувства спокойна, който е защитил, който е избрал не само с думи, а с действия. В края на краищата хората не оставят следи с обещанията си. Оставят следи с начина, по който са ни карали да се чувстваме. Някои хора не разбиват сърца. Те разбиват начина, по който някой вижда себе си. И това не се забравя.